Здравейте и благодаря ви, че сте днес тук. А в рамките на часа на класа ще имате удоволствието да се насладите на една изключителна презентация от нашия гост, доктор Манолов, който е кардиолог и работи в Университетска болница Свети Георги в град Пловдив. Той ще има възможността да се представи след малко. Какво се случва в тази седмица? Някой знае ли, разбрали? Не, сега ще ви кажа. Дружеството на кардиологите в България предприема една много мащабна инициатива всяка година в училищата да се отбелязва седмица на сърцето. Да се акцентира вниманието на всички млади хора върху този орган, който не е само символ на любовта, но и много важен за нашето здраве. Насладете се и бъдете внимателни и слушайте с интерес. Здравейте на всички и благодаря за пълната зала. Аз знам, че е задължение за вас, но все пак благодаря за присъствието. Един бърз въпрос. Колко от вас са играли или играят компютърни игри в момента? Просто дигнете така лекичко ръка. Игри, компютърни игри, колко играят? Предполагам, всички сте играли поне веднъж в живота си. Чудесно. Всички компютърни игри, основно какво имате, нали? По-особено бойните. Имате едно барче отгоре зелено или червено на обикновено, което какво ви показва? Колко здраве или кръв има вашия герой. Да, нали? Има хитпоинтс и така нататък. И в игрите какво става? Атакуват ви, удря ви някой, губите надолу от тия точки. Обикновено започваме от 100. Горе-долу и се раждаме и с тия 100 години, които са ни обещани по някакъв начин. В игрите поемате удари, тия проценти намаляват, 100 стават на 80, на 35 и на 25, за съжаление. Но в играта, естествено, измислена работа, може да си възстановите тия точки. Минавате някой potion, от 25 на 50%, взимате си броня, няма проблем. Но в живота няма такова нещо. Един път почнете ли да губите точките, те си, и за съжаление, почнете да ги губите от тая възраст точно. От 15, 16, 14 години. И днес ще си поговорим как да не ги губите тия точки, и как да ги запазите, как да си вземете броня за напред. Защото няма, запомнете, тия хитпоинтс нямат връщане назад. И не искам и да ви плаша, но от тия 100 дадени, няма да питам, защото няма да вдигнете ръка, колко от вас са опитвали или са пушили някога. Естествено няма да вдигне никой ръка. Мен ми е ясна бройката каква е. Но тия, които са пушили или пушат от вас, вече са далеч от тия 100 точки. И единственият начин тия 100 точки, нали, да сте близо до тях, ви няма как да ги върнете, но е тия неща, за които си поговорим днес. Набързичко. Няма да ви отекчавам много. На 29 септември беше Световният ден на сърцето. Защо го отбелязваме този ден? Тъй като сърцето за мен е най-важният орган, колегите му дори специално ще кажат, че мозъка е по-важен и сетте, че няма един орган, който да е водещ и да може да е самостоятелен без другите. Затова включваме и вас, учениците, в нещо, което за сега в нашата страна не е толкова застъпено. И това е как да предотвратим, как да ги държим тия точки максимално много. За да може и вие да се радвате на майка и баща, които са с вас до 80 и нагоре години, да се радвате на баба и дядо, но това нещо трябва да започне сега. И вие трябва да участвате също в това нещо, за да може да запазим точките и на вашите хора. Всяка година на 29 септември и от последните 5-6 години тази инициатива в България водим не само на обществени места, но искаме да я пренесем и в училище. Защото с вас, вие сте нашата надежда. За съжаление, моето поколение нямаше такива, не е толкова далеч, не съм чак толкова стар, но нямахме такива инициативи, нямаше толкова информация. Сега цялата информация имате и по-хубаво от това няма да може да бъде. Затова няма и да ви занимавам толкова много, а ще ви кажа къде да търсите. И причината е, че сърдечните заболявания са нещо, което може да предотвратим. За съжаление, един път, като се развият и много малко неща може. Те са като една присъда. Пациентите, които лекувам аз, за съжаление, познавам всеки един и горе-долу мога да кажа колко време му остава. За да не стигаме до този момент,
Идеята е да ги спрем още в зародиш. И това как може да стане? Това ще ви запозная, че сърдечно-съдови заболявания са основното нещо, което намалява вашите hit points. Това е. И вашите вредни навици е нещо, с което трябва да се борим. Това са вашите противници и ще си поговорим как може да се защитите от още намаляване на тия точки. Сега ще имам една награда. Много скромна награда, но тениската е готина, същата като моята. Ако някой ми отговори на 2-3 въпроса. Сърдечно-съдовата система. Вие в 8-ми клас, кажете ми набързо, коя част от биологията в момента? Начален преговор правите на нещата, които сте учили до сега. Тепърва ще се занимавате с малко по-надълбоко с физиологията, с базовите неща в човешката биология. Знаете, имаме големия и малкия кръг на кръвообращение. От една страна ще попитам, в малкия кръг на кръвообращение някой знае ли какви неща са включени? Е тази синята част. Не, синята част, ето тук, която я виждаме. Точно така, свързане, т.е. сърцето помпи кръв къде? В белите дробове. И кръвта, която идва в сърцето и за да отиде в белите дробове, тя е без кислород. Белите дробове обогатяват кръвта с кислород и я връщат обратно на сърцето, в друга страна, лявата част на сърцето, която я разпределя из организма. Няма и да ви отекчавам с това, коя част точно, какви са особеностите. Но още един въпрос. Горе-долу колко удара сърцето прави на минута? 60. В денонощие горе-долу. Много. 120 хиляди, може да са 90-60. Сърцето ви не почива никога. Единственият начин, който вие може да му дадете почивка, е като не го натоварвате. Не го натоварвате с вредни неща. Може да го натоварвате с спорт, с хубави емоции, но сега ще видим с кои неща не трябва да ги натоварвате. За основно да се фокусираме върху какво трябва да правим, за да не вредим на нашето сърце. Кажи. Да не ядем вредни храни. Какво значи вредни храни? Точно така. Вашия съученик казва да не ядем сладки неща. Факт, преработената захар е също толкова опасна. Говорим за шоколади, вафли, чипсове. Също толкова опасни, колкото да речем консумацията на енергийни напитки. Даже в някои проучвания са също толкова опасни, колкото и цигарите. Диетата. Трябва да знаем, всички обичаме чипс, кола и други неща. Даже продуктите, които са без захар, всъщност са също толкова вредни, колкото са и тези с захар. По възможност, това, което трябва да направите деца, е да използвате, вие сте живеете в много хубав район, натурални продукти. Плодове, зеленчуци. Сега има на английски една прикса. An apple a day keeps the doctor away. И за да не искате да не се срещате с хора като мен, в превод една ябълка на ден държи доктора надалеч. Минимум се възползвайте един плод на ден. Заместете вместо вафла, чипс, използвайте. Ябълките са прекрасно нещо, което помагат на вашето сърце. Слушате? Бананите, да, също възможно е, но ябълката е основно нещо, което има в себе си съчетава неща, които помагат на нашето сърце да бъде здраво, понижава нивата на вредни съставки в организма, основно на холестерола и поддържа вашия организъм здрав. Така, основните, само да ви за секунда за нещата, които говорим, малко е неподредена на нашата презентация, но заболяването на сърдечно-съдова система, които са важни и предотвратими и са много зависими от вашия начин на живот, са високото кръвно, също захарния диабет, който много зависи от диетата, от нивото ви на физическа активност, атеросклерозата. Сега звучи страшно понятие, но това са промените по кръвоносните съдове, които се разпространяват в цялото тяло. За съжаление, един факт, който и вас до някъде касае, тия промени започват на възрастта около 17 години.
от 17-та година нататък започват тия промени, натрупване на холестерол в съдовете. Тоест, вашите съдове, ако не спазвате един балансиран начин на живот, не спите достатъчно, пушите, употребявате енергийни напитки, почват да стареят от 17 годишна възраст. Вие сте на 14, на 13. Моментът е сега да си помислите какво ще стане след няколко години. Имате време да балансирате и начина си на живот. И вече не е толкова модерно да човек да пуши, да пие. Виждате трендовете в социалните мрежи какви са. Забелязвате ли все по-хора с хармонични, хубави тела, атлетични? Това е тренда в момента. Това е в момента. Да бъдеш здрав, да мислиш за здравето си, за продължителността на живота си. Аз съм сигурен, че повече от вас ползват английски. Ако потърсите като тренд колко е longevity, т.е. дълголетието като тренд, това е което хората следват, търсят много информация и създават продукция и контент в интернет, който е много популярен. Как човек да търси начини да удължи живота си, да запази здравето си, да запази тия hit points, които до сега губим само. И това е бъдещето. Хората ще инвестират и това върви, и това е нашата цел в науката. Да предотвратяваме, да удължаваме и да позволим да може да си живеем един хубав живот, дълги години и да се радваме на нашето сърце, на нашия мозък, на всички наши органи в една хармония. Още един въпрос, някой ако ми отговори. Колко е нормалното кръвно налягане? 120 на 80, да. Знаете ли кои неща могат да понижат кръвното налягане? Шоколада не. Точно обратното. Колата също не понижава кръвното налягане. Не. Това, което може да понижи кръвното налягане е ежедневно физическо усилие. 20-30 минути на ден ходене, тичане, разходки в планината. Това е което може. Друго, което може да понижи. Добрата консумация на вода. Консумация на литър и половина, 2. 30 мл на килограм тегло. Колко килограма си? Да. 65. По 30 мл умножи. Колко? Малко сложна задача. 30 мл на килограм тегло. 30 мл. Минималната консумация на ден. 30 мл. Умножаваш 30 по 65. Колко? 180 и нулите нататък. 30 по 65. 30. Да. Това е. За него около 1800 мл са течностите на ден. Всеки един от вас трябва да си го изчисли нещо. Има много готини приложения за телефона, които да си автоматично ви изчисляват това и ви напомнят кога трябва да пиете вода. Пиенето на достатъчно течности на ден не само благотворява на работата на сърцето, а и ви помага да мислите по-бързо, помага ви по-бързо да отговаряте на въпросите на вашите учители и ви позволява също да имате възможността да имате по-дълъг сън, тъй като когато организма и сърцето са достатъчно оводнени, има благотворятно отпускащ ефект в края на деня. И още веднъж, ако трябва да обобщим нещата. Балансирана диета, изключване тия вредни храни, старайте се да има регулярно хранене. Ще ставате, ако трябва сутрин по-раничко, закуска, след общо 3 яденета на ден основни, с 2 промеждутъка, в които намесваме ябълките, преди обяд и преди вечеря, няколко часа. Течностите, като изключване. За енергийните напитки, колко от вас пият енергийни напитки? Всички. Така. Някои от вашите баби да сте чували да казват, че сърцето ми излезе от ритъм, прескача ми сърцето. Така, по последно проучване от миналата година, децата и хората, които употребяват енергийни напитки на ден, имат риск от настъпването на една аритмия, най-честата аритмия в света, предсърдно мъждене, която самия факт, че тази аритмия може да се развие, скъсява средно с около 10 години живота. И това е следствие на енергийните напитки. Една енергийна напитка, примерно, няма значение от марката, която е с подсладител без захар. Първо, самия факт, че приемате нещо, което е на вкус сладко, но няма захар, повишава нивата ви на инсулин и редовната консумация води до
възможност възниква на диабет. И самото отделяне на инсулин повишава сърдечната честота. А самите съставки на енергийната напитка увеличават сърдечната честота. И това провокира сърцето ви да не прави тия 120 000 удара на ден, а може да достигнете до 200. В дългосрочен план, естествено, то няма неограничени удари и вие просто му намалявате от това, което в бъдеще може да ви даде, когато е необходимо. За движението. Вие тук в вашия край имате невероятна възможност да сте сред природата и да се разхождате и правите преходи. Обикаляте ли наоколо в Стара планина, в парк? Често или не? Не. На ден поне 30 минути трябва да имате активност, ходене, по-интензивно пеша. По възможност, как идвате на училище? С автобус, да. Няма да препоръчвам колелата за един по-наткратъчен етап и за по-хубавото време, но колелото е най-добрият вариант за придвижване. Да не използвате обществен транспорт, а възможно са колелото. Най-добрият начин стига да има безопасни условия. Как са условията за каране на колело при вас? За да идваш до училище. Имаш ли възможност да дойдеш до училище с колело? Не. Това е нещо, за което може да се помисли, е как да използвате по-често вашия велосипед за придвижване. А колко от вас активно спортуват? Хайде сега си признаем, това не е като пушенето. Колко участват в някакъв активен спорт? Дигнете ръце. Активност колко спортуват от вас? Аз ще попитам и преподавателите. Доволни ли сте от този резултат? Аз не виждам повече от 30%. За съжаление. Колеги, този брой, извинявам се, ученици, трябва да го увеличим този брой. Ако искаме да сте в трендовете след 5-6 години, вие трябва поне половината от вас трябва активно да спортуват. Поне половината. Липсата на практикуване на активен спорт отново води до много неприятни последствия. Сега е момента, преди да ви пусна едно леко видео за въпроси, ако някой има от вас. Колата, за съжаление, се брои в две категории. Първо, като високо рискова напитка заради високо съдържание на захар вътре и като енергийна напитка, тъй като има кофеин и още едно вещество, ниски следи, таурин и не е много полезна. А да не говорим за другите, сега търговски имена, Hell, Red Bull и така нататък. Те са за една възраст малко след вашата. Колко от вас са пили бира? Хайде, колко от вас са пили бира? Не, да са опитвали. Добре, аз съм сигурен, че този брой е малко по-висок от това, което виждам. Може да ги свалите ръцете. Аз знам, че отново ви е срам в момента да кажа. Знаете ли колко е позволената и здравословна употреба на алкохол на седмица, примерно, като стойност? Моля? Лошото е, че няма полезна доза за алкохол. Колкото и да ни е тъжно, даже и за виното, което се счита за полезна напитка, се оказва, че няма полезно количество. Над 100 мл твърд алкохол на седмица счита, че намаля умствения ви капацитет и последствие и коефициента ви на интелигентност с 10-20% в рамките на всяка 10 години на употреба. А да не говорим, и за черния дроб какво. Но консумацията на алкохол и цигари едновременно води, най-простичко да го казвам, до едно ограничаване на вашите интелектуални възможности или затъпяване. И след 10 години или 15 години, когато трябва да се съревновавате за някаква позиция, да отидете на конкурс, за съжаление,
който е внимавал с тия неща, ще има малко повече предимство от вас и то не много малко, над 10-20%. И особено във вашата възраст не е много приятно да знаеш, че си унищожаваш възможностите, които имаш. И също това ви забавя и реакциите на игри. Ако някой занимава с cybersports, употребата на алкохол забавя реакциите на внимание. И то до такава степен, че по някое време и при активни спортисти стига до там, че не може да сте адекватни и състезавате с връстниците си. Други въпроси? Аз мисля, че няма. Имаме едно клипче, което за финал ще пусна. Няма, приключваме тогава. Може и без клипчето, ще ви го оставя. Благодаря ви за вниманието.